Здравейте, любители на историята! Днес ще ви разкажем за един от най-забележителните моменти в летописа на Древен Рим. През 47 година преди Христа, Гай Юлий Цезар, прочут военачалник и стратег, се изправя срещу боспорския цар Фарнак II в решителната битка при Зела. С невероятна бързина и военна мощ Цезар повежда легионите си към славна победа, оставяйки незаличима следа в аналите на историята. Фарнак II, наследник на прославения Митридат VI, се стреми да възвърне част от загубените територии на своето царство. Но Цезар, намиращ се на върха на своето могъщество, не е склонен да остави този акт на агресия без отговор. Със своето легендарно Вени, Види, Вичи, дойдох, видях, победих, Цезар изпраща гръмко послание към Рим и целия свят. Битката при Зела е кратка, но изключително ожесточена. Цезар, прилагайки своите блестящи тактически умения, успява да пробие редиците на Фарнак и да извоюва решителна победа. Неговите войници, следвайки безрезервно своя лидер, разгромяват армията на Фарнак, принуждавайки го да търси спасение в бягство. Цезар е известен не само като велик пълководец, но и като вдъхновяващ водач, способен да мотивира своите легиони. Неговото послание до Римския сенат не е просто доклад за победата, а манифест на неговата решителност и военен гений. Вени, Види, Вици се превръща в символ на неумолимата сила и бързина на римската армия. Това кратко, но могъщо изречение отразява не само успеха на Цезар, но и духа на Древен Рим. Готовност за битка, стремителност в действие и непоколебимост пред всяко предизвикателство. Битката при Зела е не само военно постижение, но и ключов момент в политическата кариера на Цезар. С всяка победа той затвърждава своето влияние и авторитет, което в крайна сметка го довежда до диктатурата и до промени, завинаги преобразили хода на римската история. Това е само един от многото моменти, които правят историята на Древен Рим толкова завладяваща и вдъхновяваща. Благодарим ви, че бяхте с нас днес. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропуснете следващите ни епизоди. До скоро, любители на историята!